Нашите винаги са ме подкрепили в изкуството, в смисъл те са имали някаква идея какво предпочитат, обаче никога не са слагали някакви граници, което аз мисля, че е прекрасно, защото в крайна сметка са ми позволили аз да се изразявам по начина, по който искам и да си живея живота по начина, по който искам. Така че, естествено, татуирането не е първата им опция, но не са изразявали супер против да са били... негодование, нещо такова. Подхвърляници от рода на, нали, може да се върнеш винаги да анимираш, но нищо, нали, кой знае какво, което е нормално, все пак са родители и искат най-доброто за нас. Естествено, да. Смисъл. На мен баща ми беше милиционер и се опитваше по всякакъв начин да ме откаже от всичко това. Нали, какво ли не ми се предлагаше да ставам военен, нали, всякакви такива. Викам, човек, аз